Invest into the crypto market. Binance is the largest cryptocurrency exchange. Buy Bitcoin, Ethereum, and other digital assets. Get 10% off on commissions on Binance using the link in the description. Octava is a legendary manufacturer of professional microphones. Get 5% off on your order using the promo code in the description. Здравейте! На нашото ефирно кукетно канапенце. Здравейте, добре заварили. На което ние ще се вакцинираме сега. Това е 40-валентна вакцина, родно производство. Една група вече отказа, имат вяра само на американците. Ние не отказваме, ние сме си българи. Тая вакцина не върви, с чип. Ами не съм сигурен всъщност. Ти вече ме караш да задам първия си въпрос. И това е, дали Бил Гейтс ще ни чипира? Ми... Може и да ни чипира, може и да ни чипира. Айде. А защо Бил Гейтс иска да ни чипира? Те ни следят по толкова много начини, че... Просто няма смисъл дали ще ни чипират или не. Здраве. Айде, здраве. Да, има дезинфектанти за отвън и дезинфектант за отвътре. Ето, ако искате, малко приличам лубрикант, но е с друго приложение. Марто, може и за лубрикант да. Малко ще щипе със сигурност. Sweet pain, gonna drive you insane. Иска ли някой? Да се стече хубаво. Добре. Защо се казвате LSD? Ами по принцип историята на това име не е много интересна, но като цяло, когато тръгнахме да създаваме групата, един ден решихме аз, Чони, барбаниста ни и Марто, басиста ни, да се съберем навън да отпразнуваме съответно това, че вече сме създали тази група на побира на Съветска. Всички знаем какво е Съветска. И сме събрали ние и си говорим: ай, момчета, как ще се казва сега групата? И Чони казва: момчета, айде да кръстена на някакъв наркотик. И се чудим какъв. И аз викам: айде да е LSD, защото, нали, защото е някакъв психоделик шит. На хората им става лошо, като ни чуят. Да, на хората им става лошо, като ни чуят. И Марто такъв като: айде да е абревиатура. И ние сме като: нали, добре, айде, каква ще е? И се почва, нали, мислене и стигнахме до това, че ще се казва Lost Sofia Drunks. Обаче Марто такъв се бъде: ай, момчета, айде да е suicidal като suicidal tendencies. И някакво ние сме като: ай, брат, айде, много ще е яко, айде така. И от тогава си остана реално така. И от тогава сме си LSD Lost Suicidal Drunks. А взимате ли наркотици всъщност? Взимате ли LSD? Не. Никой... Доста... Никой от нас не употребява такива неща. Ние по принцип обичаме да си подпиваме само бирички, спирт. Ръки... Да, спиртни напитки. Спиртни напитки, добре. Технически спирт? Не, технически спирт... Чак до там не сме стигали. Все още не. Бира, водка, уиски. Уиски много обичаме, ром също. Обаче... Така, ракийчицата, домашарка, българско производство, село Баба Дядо, най си обичаме. Най-наздраве. Всъщност ракията е купешка, ще ви разочаровам. Нищо, купешка, не купешка. Следващия път на Дядо. Това ще трябва да го организираме. А, добре, не смятате ли, че е малко някакво такова лицемерно да го ева? Някакви наркотици работи и най-накрая никакви наркотици и никакви работи. Не смятаме, че наркотиците помагат по никакъв начин на това ти да твориш музика или като цяло да си адекватен като човек, защото всички много добре знаем, че реално наркотиците влияят зле на освен психически, така и физически на хората. И като цяло, то не че алкохола не влияе точно, зле. Точно това щях да попитам. Но гледаме да го правим с мярка и за да се забавляваме, да не се превръща в някакво ежедневие. Колко е вашата мярка? Еми, достатъчно. Достатъчно. Няма да коментираме. Без коментар.
Без коментар, добре. Това само на концерт или случва ли това ви е част от лайфстайла? По принцип, чак лайфстайл не, но принцип като всеки нормален тинейджър и подрастващ човек се събираме навън и... Аз вече не съм тинейджър. Той вече не е тинейджър, той е нашия Вуйчо. Колко затова... стана? 20. Затова... Оле, ако ти си Вуйчо, аз съм Чичо със сигурност. Вече може да ми викате Чичо Тони. Чичо Тони, аз вече го отказвам. Затова трябва да го спирам вече. Затова той е нашия, ние му викаме Вуйчето, нашия Вуйчо Живко. И да, като цяло, ние тримата сме още ученици. Но нали, като всеки подрастващ тинейджър и така нататък, събираме се навънка, правим глупости, пием някакви бирички, нали, по някакъв твърд алкохол, но гледаме да не прекаляваме, за да може да не е някакво скандално напиване, да не можеш да станеш, да си кажеш името и така нататък, просто за забавление. Това никога не се е случвало камера на концерти. А, не, никога. Камера на концерти лятото. Не, никога, никога. Особено лятото. Не, никога не се е случило. Ние сме добри хора. На мен ми се струва, че някакси цялата концепция около групата е някакси обвързана така с пиене, с така малко анархийка. Има ли нещо такова? Ами чисто да си признаем, ние сме си малко панкари. По принцип, душа. Сме си малко панкари по душа и ние безразлично това нещо и като цяло всички знаем, че София е много обвързана с хардкор сцената и така нататък. Но ние сме си панкари, сме си обичаме, се забавляваме да живеем на ръба, но все пак гледаме да не преминаваме... Не дискриминираме социални групи, каквито и да са, освен чалгарите. Не, по принцип сега хората ще кажат, че чалгарите дискриминираме, но чалгата не дискриминираме. Чалгата, ако си един истински музикант и уважаваш всяка музика, ние като едни... истински музиканти. Някога си обичаме и чалгичка. Слушаме сега, няма да ви лъжа. Коя ви е любимата чалгичка? Тони Стораро. Чакай да се видя GPS. На момент не ме намира. Не ме намира. Азис? Кефите ли са на Азис? Разбира се. Разбира се. Добре, и аз съм голям фен. Много голям. Прослушах го, значи бяхме на един отвратителен купон, в смисъл отвратително готин, в едни планини, на едни минерални извори, в един минерален басейн. Бяхме се надрали супер жестоко и един мой приятел беше направил една такава система. Той е жичкар инженер, велик и луд едновременно. И беше направил портативен касетофон, като такава колонка, само че без Bluetooth, от един стар грамофон. Цяло това нещо изгледаше просто безумно, защото е мега ретро. Вътре се един акумулатор, който беше всъщност батерия от UPS, усилвател от кола. И слушахме Азис 4 пъти по-бързо, 4 пъти по-бавно, с Distortion, без... На следващата сутрин имаше нудисти, баби и дядовци. Събуждам се и сутринта около палатката ми... Едни гледки, едни красоти. Забавно ви е било като цяло. Пуснахме Азис с Distortion 4 пъти по-бавно, 4 пъти по-бързо. Беше доста уникален експириенс. От тогава прослушах Азис. Всъщност, при вас как стана? То си идва. От само себе си. От пиенето или без пиене? Идва като забавление за нас. Като цяло да изключим всичката тази част от жица, живота е. Да, всичката тази жица да изключим в един момент малко да се полигавим и да се... Малко за разтоварване. Малко за разтоварване, да, да. Не може само жица така... Да се намали гейн и Distortion, идва и Азис. А представи си Азис с Distortion. Това може, е бутико. Може и забавно, сигурно ще звучи добре. Трябва да пробваме. Е сега, нали Преслава има една песен, дето си е рок балада. Не съм запознат с творчеството на Преслава, сериозно ти казвам. Аз съм Сашка Васева, Азис, нещо така по-бутико. О, ретро. Да, ретро. За мен Сашка Васева това е българският постмодернизъм в музиката. Песента Бреме на момиче, не знам дали сте слушали. Не, може. Припевът е: жена сама си е загадка, какви са кръвните ми сокове, но стана тъй, че те пообичам, а ти на друга дал си пръстена. Аз мисля, че е много така.
Дълбоко. Дълбоко. Да, от душата. Разкажете откъде сте, от София предполагам. Ами аз и Марто... Всички без мен са от София. Да, аз съм от Варна. Реално аз не съм член на групата от самото създаване. Преди това имаше друг член на групата, китариска Йоана. Но с течение на обстоятелствата се разделихме с нея, разбира се, без лоши чувства, и аз се присъединих към групата. И да, реално... сте си мешали капите нещо? Не. Не, не, не. Добре. Стилови различия. Стилови като различия. Цяло, да. В кой аспект? Ами... Музикален. Музикален. Творчески. Музикален. Творчески. Добре. А какво ви свързва с Софийския андерграунд? И какво разбирате под... под тази дума? Ами... за нас, както бяхме казали в клипчето, за участването ни в самия проект. За нас Софийски Underground, наистина ние сме едно доста голямо семейство. Има много различни групи, много различни хора, но въпреки това ни обединява факта, че ние всичките правим музика, забавляваме се чрез това нещо и се подкрепяме малко или много едни в други. И да, като цяло това е. Добре, какво ви кефи, не ви кефи в в софийската сцена, какво, какво може да се промени? Това, което ни кефи, че знам всички са отворени, т.е. как да го опиша. Всички са готови да свират, със смисъл, има нови групи, има и групи, които са от повече време активни, но още не са пробили. Но всеки подкрепя всеки. Ние точно по този начин успяхме по някакъв, по някакъв начин горе-долу да навлезем в тази среда и името ни е малко или много хората вече да знаят. Извън София вече ставаме една идея по-известни. Да. Това, което е лошо, че има групи, които започват с една идея по-голям егоцентризъм, но това по някое време ги спира от развитие и има вече групи, които не желаят да правят концерти с тях, не желаят да ги подкрепят и... Смятате ли, че има много надути в... в София, такива деца са се взели твърде на сериозно. Много не, т.е. че реално ако има надути, ако има надути, точно поради тази причина след определено време много хора спират да разбират за тях. Да, като цяло... Не т.е. Да... бързо гаснат те. Точно, да, да, не е като цяло да кажем, че има много групи, които са такива, но си има. Смисъл не е като да няма, но има и то. Има примери за групи, които така идея, като излядат от андерграунда, стават една идея по-надути и много бързо угасват. Добре. Всеки ли се бори да излезне от андерграунда или някои намират в него комфорт? Не мислим. Мислим, че по-скоро това си е до, до самата група, до самите хора, които свират в нея. Защото, примерно, ние за момента не е да кажем, че нямаме някакви амбиции, нямаме някакви мечти, които искаме да се изпълнят, но за момента смятаме, че е най-редно в андерграунда хората да ни знаят и от тогава вече, когато ние имаме някакво изградено име, някакъв изграден имидж, тогава вече можем да се стремим върху някакви по-големи групи, които вече са излезли. Мислим и действаме реалистично. Да. Реално в момента сме в андерграунда, но... и знаем, че бъдеще ще се останем поне следващата година в Underground, но не изключваме възможността да излезем от него и да, да се разчуем. Било то в България, било то в съседни държави. Но си мислим реалистично. Не си поставяме големи цели, които са непостижими. Просто да. В, в България наистина ние живеем в една много хубава държава. Проблемът е това, че много трудно хората могат да се реализират в това, което на тях им харесва. Ако нямаш връзки, ама ние абсолютно никакви връзки, връзки нямаме. Да, освен с някакви приятелски групи от андерграунда, които наистина много са ни помагали и продължават да ни помагат, за което ние сме например? Много... например? Ами, чисто и просто групи като Church of Destiny, те много ни помогнаха. Добре. Пача, Гризли, Аксес. Пача виждам. Да, виждам тук мърч, виждам на Аксес. Да, като надяваме се скоро и Средаунт един концерт да направим. Да. Като цяло Deception и още някакви такива групи наистина много ни помагат, които са малко по-напред с нещата от нас.
помагат ни с организация на концерти или дали с мърч или така нататък. Помагат ни по-голяма аудитория да съберем, за да може да. Тази аудитория да научи за нас. Добре, това чрез общи концерти ли става или? Да. Да, и не само, и просто защото не само сме колеги, ами до някаква степен ние с тези хора сме изградили някакви приятелски отношения и просто купонясваме заедно, правим някакви неща заедно и общи познати приятели, прямо наши общи познати стават техни фенове, техни познати приятели стават наши фенове и така нататък. Тоест един такъв творчески обмен. Да, абсолютно. Да. Вакцинираме се заедно. Да. Гадженца сме. Тук влизаме в малко по... водега. По-дълбоки води. С кого сте гадженца? Е, с групите, които сме си приятели. Просто тоест с групите си правите групи? Да. абсолютно не. Просто ние сме си приятели по някакъв начин. Имаме някаква близост. Не, някаква близост, но... Не физическа. Да, да, абсолютно. Само духовна. Понякога, ама Марто си пада по тия работи. Само Марто си пада. Защото е басист, нали знаете. Разбирам. Добре, имате ли наблюдение върху софийската сцена и как тя се отличава, например, от сцената в някои други Това аз мога го кажа, защото само аз тук съм в различен град. Реално мен ми харесва, че софийската сцена се развива и последните години наистина излизат нови и нови групи. Окей, какво се промени? Кои нови Еми, групи? Сравнявам това, че са във Варна последните, защото аз реално следя underground сцената и цялостно ходя на концерти в последните 3-4 години. Окей. И това, което ме направи впечатлението във Варна, че концерти, ако се правят само на варненски групи, групите са не повече от 3-4 и те групи са си останали. Mm-hmm. А въпросът е, че на софийската сцена постоянно виждам нови и нови групи и реално разбирам откакто, нали аз понеже от 2 години, вече 2 година живея в София, още от началото на всеки концерт като отида виждам нова група, разбирам за нова група, откакто съм в LSD също разбрах за нови групи. И разликата е голяма. Не знам защо, може би, защото тук има повече възможности, повече места за концерти, защото във Варна наистина местата са малко. Но не смяташ ли, че както изникват нови групи, други групи гаснат? Това е вярно. И изчезват. Това е вярно, голяма... но до някъде това е голяма вина и на самите групи, че едни групи по някое време кой според тебе е основният фактор? Еми, до някъде много хора заминават, това може би най-голямото, че хора заминават за чужбина. Да, точно така. Реално това не го... Моето наблюдение е също, извинявай, че те прекъсвам. Да. Еми, аз не че го отричам това, в смисъл, нямам нищо против хората, които заминават за чужбина, но подкрепям и хората, които остават в България. Mm-hmm. Мисля, аз съм си останал в момента, защото имах възможност да замина за чужбина, но си останал в България от просто гледна точка, че и тук намирам развитие. Mm-hmm. И аз бях така, иначе се изморих и избягах и аз. По принцип, аз за въпроса дали има разлика в софийския underground с другите, по принцип, ние сме имали два концерта извън София, един в Варна в Хале 3 и един в Добрич, октомври месец свирихме с едни наши много добри приятели, приятелска група Крип, които наскоро и те имаха концерт тук в София, точно тук в Микстейп, с Контрол и Бръкови. И с още една група свирихме Акцефолт, да, от Шумен и като цяло... Шумен. И като цяло, ако трябва да правя разлика между андърграунда тук в София и като цяло в другите градове, може би тук хората са се приспособили в това, че постоянно може да излезе някоя нова група да научи нещо ново, докато когато отидем там, хората си нямат и бегла на представа за нас, но въпреки това, след като ни чуят, почват да ни харесват, много кефът ни се и така нататък, не само на нас и на някакви различни групи и правим много контакти с тях. И като цяло там хората се радват много повече, може би на концертите, отколкото тук в София, защото
Оценяват ги. Аз така съм направил разлика между софиянци и хора от други градове, да. Защото софиянци са повече, но са по-консервативни. Докато другите градове обратно, хората са по-малко, буквално всеки се знае със всеки. Всеки знае някой, който е от или с коя компания. И обаче като отидат на концерт и всеки, почти всеки знае групата, която ще участва, защото то е ясно, в по-малки родове, по-малко чужди групи ще идват и хората, нали, като научат за тях, те чакат да дойде тая група да ги слуша. Да. Тоест, може ли да се каже, че публиката в София е изглезена до някаква степен от твърде голямото предлагане? Малко да, според нас малко. Е така, защото... Не според мен, извиня, че те прекъсвам, не е изглезена, но... На много голяма част от, от публиката в София е мръзнало и вече не прави впечатление на нови групи, нови не участия, пуха, нови проекти. Група ще изчезне и друга ще се появи на нея. Тоест тук да впечатлиш някого, трябва да направиш да, нещо. Да, една идея на... по-трудно е тук да се впечатли някого, отколкото в други по-малки градове. Добре. А какво мислиш за стратегията на Иво Димчев, например, да си завраеш френския флаг в газа? Знаете ли кой е Иво Димчев? Не. Всъщност. Това е един перформер, който прави доста странни неща. Някакси успява да скандализира не само българската публика, но и международната такава. С такива актове. Той е гламурният български Джей Джей Алин, но някакси чалгизиран малко. Разкажете ми как ви се отрази карантината, какво успяхте да направите, какво не успяхте да направите. Какво мислите за цялата тази ситуация? Реално карантината ни се отрази по-добре, отколкото очаквахме, защото добре. Творчески ни се отрази много добре. Като концерти, точно по време на самата карантина и самите ограничения не сме правили концерти. Евентуално ще направим лайв стрим скоро време, но евентуално... Вие вече бяхте правили един, доколкото видях. Ами да, но той... Имаше някакво разминаване звук картина. Той беше още да. Докато имаше някаква транзиция между... Да. Нали, за мене това беше старото LZ, новото е откакто аз съм групата, това беше някаква... Нещо посреда. Някакъв прилив между двете. Като добре. И жанрово, и сценично, да, и звуково. Като цяло не ни харесваше това, което правихме преди. Сега... Чувстваха се, защото аз не съм участвал преди, че са задължени да правим това, което ни се каже, което беше глупаво. Но, от кого са постъпвали тези команди? Ами по принцип, нали, ние нямаме никакви лоши чувства към нашата стара китаристка. Реално ние много я обичаме, благодарим и за това цяло дадено време към нас, което... На някои песни основата, да. Които нали, сме променили, но основата е дадена от нея, за което от и благодарим. Да. Но просто имахме жанрови различия между останалите членове на групата и нея и затова взаимно се... Проблемът... Аз си мислих, че за цялото нещо стоят някакви по-тъмни сили. Не. Сорос, не. Масони, тамплиери. Не. То се оказало една китаристка. Не, проблемът може... Когато ви е дърпала конците. Проблемът може би до някъде беше това, че по принцип всеки от нас може да свири на повече от един инструмент. Не мога. Да, само вичето му е малко на бас да свири. Не мога. И като... То на бас тук никой не може да свири. Верно. Да, и като цяло проблемът беше до там, че примерно аз съм започнал с китара и свира на китара примерно в момента песните и рифовете, които пишем за тях. Половината песни са измислени от него. Ги пишем аз и Живко. Мислим да запишем едни две песни. Аз обаче ще се инжектирам още една ваксина. От които едната мислим да е малко по-хардкор тип, да кажем, fucking hostile на Пантера. И като цяло, понеже аз и Чони сме малко по-така към пънка и хардкора. Къде? Сме дали на Чони да мисли някакви рифове, също аз така опа изпихме ракията на хората. Свърши ли? Свърши ракията. Ваксината свърши. Нищо, и аз тежко се вакцинирам. Ще трябва нова доза И като цяло, да, в момента всеки пише песните... Примерно да кажем, решаваме, че тази песен ще я напише...
Марто я пише Марто или решаваме, че тази песен ще напише само Живко и я пише само Живко. Докато когато бяхме с Йоана, старата ни китаристка, тя примерно ни казваше: китарата няма да ми я пипате, само аз ще пиша рифовете на китарата. Което беше глупаво, защото можеха да се дадат много различни идеи, дали ще са от мен, дали ще са от Чони, дали ще са от Марто. И да, и като цяло това беше един от главните проблеми. Сега сте по-гъвкави. Ами да, да кажа, лек застой в момента в мисленето на авторски неща, но... Значи ви трябва творческа клизма. От реалистична гледна точка, най-вероятно до година хората могат да очакват много нова музика от нас. Да. Било то и от концерти, имаме планове за EP или цялостен албум. Окей, тук вече играе леко финансова точка, но това го оставим от страна. Като спомена финансите, кажи ми, усетихте ли някакъв финансов удар от цялата тази ситуация? Не, но нас не ни бърка никой, това. На никого не нас не ни е за дали това ще изкараме някакви пари от този концерт или така нататък. Като цяло... Не, го правите за фона. Абсолютно почти всеки концерт, било то в София или било то в чужбина, в провинцията, както му викат софианците. На село. Винаги сме на минус. Било то за пиене, за ядене, на входа, за път. Ама нас това не ни бърка, защото ние се свирим за кефа, ние искаме да покажем нашето творчество на повече. Примерно хора, като бяхме в Добрич, сме много благодарни на пичовете от група Creepy. Като цяло то на тях им се изявява малко като менеджер, Бад Владо, на Стани барабаниста им баща му. Сложни станаха. Да, се беше захванал за това да ни покрият половината от пътя от София до Добрич, което наистина направиха и ние сме им много благодарни за това. И като цяло ще им върнем тази услуга, ако трябва да идват до София. В натура или как? Ами, зависи на Марто какво му се ще прави. Ще им бием по една ваксина. Ще им бием по една-две ваксини и може да се разминем с натурата. Ама те обичат такива извръщения, те са ни много добри приятели. Ще направим един банкет. Знаеме се, да, един банкет тук ще направим в Софията и директно изкъртване. Интересни планове. Разкажете... дали усеща някакви... дали ви се отразява някакси на психичното здраве цялата тази пандемия? Със сигурност ни се отразява много. Доста, да. Какви изменения наблюдавате в себе си и в другите? Аз лично се чувствам много зле от цялото това нещо. Дали като беше, защото сега не сме заключени вкъщи. Да, дали от това, че примерно сме дистанционно обучение в училище или по принцип, защото по принцип... Окей, аз нали, като нормален тинейджер, училището не го обичам много, обаче съм благодарен на това, че то ме учи на някакви неща. Дали ще е това знание от училище или факта, че ти си задължен да си там и като цяло се научаваш на това, че... Дисциплина. На това, че ти, примерно за в бъдеще, ти трябва да работиш нещо, което на теб не ти харесва, но трябва да го работиш. То начин ти си... в училището, на теб не ти харесва там, но си задължен да бъдеш там. И се съобразяваш с правилата, които са ти наложени един вид. Но да, и примерно да кажем, физически ми се отразява, защото по принцип аз към края на лятото започнах, нали, да тренирам на фитнес, да ходя и така нататък. И след като затвориха фитнесите, примерно, аз не мога да тренирам, нали? В нас мога да правя някакви упражнения, но примерно не ми е толкова... Яко. Не ми е толкова яко, да. Не ми е нямаш толкова големи огледала да си нямам гледаш. Големи огледала да си гледам яките бицари, дето ги няма. И но... да се самомотивираш. И да се самомотивирам, да. Пък и там, да примерно... се самоунанираш. Да, и пък примерно там ходя с някой приятел, нали, тренираме си между почивките, говорим си някакви глупости, докато примерно в нас решавам да кажем, че ще правя коремни преси или ще взимам някакви тежести да лифтвам с тях и да ми е толкова забавно, просто защото самата обстановка е различна и не е същото. Не е същото като цяло. И може би този период в тази карантина ще се отрази на някои хора зле, но на някои хора добре, поради това, че ще обмислят, ще премислят много неща, те какво искат да правят и така нататък. За мен
мен карантината ми подейства положително, защото имах един период от време, в който така си премислих цялостно целите за бъдеще и ги промених, защото ми помогна да разбера реално, че искам се занимавам с това, което искам, а не с това, което си чувствам задължен да правя. С какво искаш да се занимаваш? Еми, в момента, реално преди бях насочен към неща свързани с математика, програмиране, защото просто мислих, че ми се отдава. Аха. Но реално в... Ако гледаме от гледна точка на училището, винаги ми се получаваха нещата, просто сега се правя сметката, че са били лесни. Но сега, гледайки... сега гледайки как стоят нещата, защото бях, учих една година програмиране и математика в София. И видях, че реално нямам тази гледна точка на мислене, на разсъждение. И... А пък винаги от няколко години, само откакто се занимавам с музика, с свирене на китара, винаги музика, тон режисура, организация на концерти, събития, записи, винаги ме е било като идея, че с това искам да се занимавам в бъдеще. И лято реших, че програмирането и математиката не са за мен, че искам да се занимавам с тон режисура, програмиране, с музика. И какво предприе? Еми, предприех това, че остана сега в момента не уча никъде в актуалната учебна година. Mm-hmm. Ами просто работя си от вкъщи заради обстановката, за да мога да се, защото пък мен ми хареса повече да съм в София, предпочитам да съм в София, отколкото във Варна. Защо? Еми, София, Варна не е град за млади хора, според мен. Няма, хора е Варна. Няма социални места за събиране, за излизане, няма... Освен ако нали не учиш медицина, според мен. Медицина, ако се занимаваш с медицина и искаш да учиш медицина, Варна е града, защото университетът е много високо ниво и болниците винаги се търсят стажанти след това, като завършиш лекари. Но София, аз нали преди съм идвал в София, преди да завърша училище. За някакви малки, за някакъв кратък период от време. Mm-hmm. И София, в София... Може ли да попитам някой за една цигара? Пак! Нали си бяхте свили, бе? Е, свиха ни само една! И винаги във Варна, последните години... Късо! Последните години ме хваща една клаустрофобия всеки път, като съм навън, защото просто няма възможности. А София, те винаги каквото съм търсил намирам и затова си останах в София. Добре. И в момента си работя и до година, сега пролетта, ще почна пак да кандидатствам в университет вече. Все още не съм решил кой, но ще кандидатствам на възможно всяко място. Добре, според теб ти каза, че в София има такива много места, където се събират млади хора и така нататък. Според теб, ако по-дълго продължи цялата тази ситуация, тези места дали няма да отмрат заради чисто финансовата... Зависи от местата, защото ако от финансова гледна точка, вече то зависи от местата. Но винаги има и едно решение за подкрепа, било то онлайн тип Patreon или там такива неща, както и реално мястото, където ние репетираме и където се събираме, е една, то е организирано от една фондация, което е тротуара, където има едно място, в което се събираме, то е репетиционна, има си студио, има си място просто за разрешение. Много хубаво място е това. Което в момента е затворено заради карантината, но си има опции за подкрепа от хората, било то финансово, или било не. То чрез социални мрежи. Като цяло идеята на това място е наистина много хубава. Като цялото това място е направено, прием да кажем репетиционната е без пари. Ние от една година там, да кажем, да сме платили 20-30 лева макс, като сме трябвало да правим някакви извънредни репетиции. И примерно Марк, един наш много добър приятел, който понякога на нас ни е нещо като менеджер понякога, с някакви неща ни помага и урежда някакви концерти и така нататък. Примерно да кажем, защото той работи. Примерно, когато сме го викнали извънредно, той е отсъствал от работа. И ние някакви пари сме му дали, колкото нали за това, че отсъства, да компенсираме, да. Mm-hmm. И като цяло това място е много хубаво, защото помага наистина на... Не само на музиката, не само на музиката, да. Те примерно правят
Има гейминг зала, да. И ние там репетираме без пари, участваме на някакви тяхни концерти. Като цяло наистина много хубаво, много хубаво място е това. И ние сме много... Лято имаха двудневен, не двудневен, двуседмичен фестивал в сцената Борисова, където всеки уикенд имаше два дена, имаше концерти с различни вие стилове. Също, вие също, ние също, да, имаше два пъти участвахме. Единия ден беше само пънк, другия вечер беше, другия ден беше една идея по-софт, после имаше само танци, после имаше някакви само по-тежки стилове. Mm-hmm. Като цяло два пъти участвахме тогава. Първият път беше на 1 август, вторият път беше на 12 септември, тъмън да посрещнем училище и така нататък. И да, като цяло... И точно тези концепции много ни помогнаха да се открият, да се... Да се реализираме. Да. Те бяха и да се прочуем сред хората. Всички хора, всеки който иска да отиде, може да отиде без пари. Даже аз лично бях изненадан от... Хората, които бяха там. Публиката, за... която не, имаше. Колко хора се събраха. Наистина, да, това да. Може би са концерта, на които ние сме свирили пред най-много хора. И най-хубавото беше, че наистина хода беше безплатен. Но, примерно, ти можеш да дариш пари за фондацията или да си купиш тениска, които също пари отиват за фондацията. Да кажем, на нас втория ни концерт беше на 24-ти ли беше, Марто? Кой концерт? В зала в парка, като свирихме 15 август. Февруари, като свирихме с Human, Engineers of Death и Wailer. Тогава цялостната идея на този концерт беше да съберем пари за нови барабани за мястото. И ние ги събрахме тези пари, барабани се купиха и така нататък. И в момента тези барабани, ние когато и да сме помолили, защото приема на един концерт ни се наложи, понеже нямахме техника, нямахме барабани и се обадихме, нали, бяхме като, ай, Марки, можем ли да вземем барабаните, понеже нямаме за един кой с концерта, вика да, товара ги в баничарката и идвам. И дойде и ни ги донесе като цяло. Самата фондация много ни помага за реализиране. Всички млади хора. За тези две песни, които обяснявахме, че ще ги записваме най-вероятно скоро време, те ще се запишат там. Наскоро The Lefty спуснаха един запис. Цял албум, който беше записан, който е записан в трапа, да, но в момента просто пуснаха сингъл, който е записан в трапа. Аз го чух, останах доста впечатлен. Дори го шарнах. Като цяло, да. А имаш ли и той нещо с LSD свързано? Да, казваш се LSD. Ами казваш се LSD, но нищо свързано с нас. Дали сте се наговорили по някакъв не, начин? Не, по никакъв начин. Ние там, примерно с Данито, си се знаем, приятели сме, но не е да кажем, че те са ни някаква много близка група, но знаем се. Може да го ползваме като реклама. Да. Най-общото, което може би е, че записваха част от песните с мой стар бас. Да, като цяло, аз помня тогава, като тъмън изкараха сингъл. И те ми пишат ми, пичува, кога ще имаме концерт за Лефти? И сега съм като къв концерт, бе. Някакво къв концерт, просто песната се казва така. Не, ние и стилове се различаваме и може би няма да се... Няма да се впишем, да. За един концерт. Ами и те са доста рок-н-рол, да ви кажа. Вие сте просто по-тежък рок-н-рол. Ами ние по принцип... Се водим груп. Както обяснявахме, стилово преди се разминахме с старата ни китариска, но ние, както всяка друга група, имаме някакви влияния от някакви доста големи групи, световно известни и така нататък. Пантера, Даун, Супер Джоан, Асид Бад, Ай Хейт Год. Мен, примерно, цяло... стила на свиране ми е ако трябва да си... Металика. Ако трябва, защото на мене, между другото, мене стила ми на свиране и на цялостно творчество се промени много от както съм групата преди. Аз, понеже съм, мене причината ми да почна да свира беше Slash от Guns N' Roses. Оле-ле. И това ми е... Доста рязък завой, бих казал. Да, да, точно. И откакто съм в групата, стила ми на свирене, на творчество рязко се измени. И в момента това, което ме, да кажем, мен е лично това, което ми помага да творя, са като личности, са хора като творчество на Dimebag, на All England, който едва ли много хора го знаят. Като цяло имаше един базик, там не помня от кой го чухме, беше от приятели от Варна. Защото ние като цяло с някакви групи от Варна, като Source Clan, DLC, Сърлекино... То това как... са групите във Варна. Да, и както казахме, Access и Grizzly, нали? Сме си
приятели сме си и така нататък. Някой се беше избазикал там, нали, викаше. Е, Живко едно време беше Живко Слаш. Аз също съм Живко Слаш в Инстаграм. Вика са, от както свири с вас, вече е Живко Слъчи. Аз съм като Аз това не го знам. Да, някой се беше избазикал там с някаква така глупост. А разкажете, понеже видях, че през 2020 все пак сте били активни, успяхте да направите няколко концерта. Кажете, какво беше усещането, как се е променила цялата атмосфера и дали е социално безотговорно да се случват концерти, докато умират хора? Това е един такъв морален... Според мен хора винаги умират, спор. Това е част от живота, но винаги могат да се намерят начини да се правят такива социални събития, защото това до някъде допринася и за психиката и физически хората се забавляват по този начин. Нали, не е както преди буквално всеки ден да намериш някакъв концерт, но спокойно според мен могат... Някакви малки концерти. Както да в момента, както точно в момента правим да се вземат пълни мерки, да се сложи някакъв лимит на хора, които да присъстват, но все пак да се направи така, че хората, които дойдат, да имат някакво разтоварване от това ежедневие, което в момента се има. То като цяло, ако се замислиш, реално ние, понеже много често като репетираме, каним някакви наши приятели или просто някакви хора, които ни се кефат и искат просто да ни чуят, ги каним, нали, на репетиция, да ни слушат. И като цяло, няма значение дали свириш пред 10 човека или пред 100 човека, няма никакво значение. Там, където ние репетираме, пространството е... Реално, на репетиция винаги се свирим, все едно свирим след пред... Сме на концерт, на концерт, да. Да. Идеята е, че това по някакъв начин ни помага с това, ние когато излезем на сцената на концерт, да се чувстваме комфортно по този начин. И да, примерно случвало се някакви хора да са като споделяйте вента, да го видят повече хора и ти си някакъв като човек. Аз го споделям примерно всеки ден от акаунта на групата и от моя акаунт. Хората го виждат. Ако го споделям по няколко пъти, на хората ще им писне вече да го гледат, защото са някакъв като... И аз това вече го видях. Шернах го и се написах, че ще присъствам на това събитие. Какъв смисъл повече? Който има интерес ще дойде. Имали сме концерт с 30 човека, от които да кажем половината не са си платили входа, влезе са в самото място. Неправилно, нелегално, няма да казвам примери. Имали сме концерт, който сме свирили 100-150 човека, което за нас е много, защото сме все пак група, която истински се развива от около половин година. Да. Но на нас не ни пука дали ще свирим пред 5 човека или пред 100 човека, реално като дори пред един човек да свирим, пак се раздаваме на макс. Да, и той човек седи после... и се кефи, примерно на репетиции, някакви приятели като идват, въпреки че са ни слушали песта 1 милиард пъти, дали ще е на лайф или ще са били на репетиция, пак се кефат. Нали? Реално не ни пука дали от целият този проект, който всички наистина много ни хареса, самата идея на проекта, в който в момента участваме. Не ни пука дали това, да кажем, 5 човека ще разберат за нас или 200 човека ще разберат за нас. За нас е и се тая. Ние просто в момента, да кажем, търсихме, е така както свирихме преди малко. Две песни свирихме ги пред 5 човека, ама на нас се беше кеф, защото не сме свирили от няколко месеца. Какво е чувството да... свириш пред камери? Аз лично за мен е нещо, много спиричал ще звуча, ако кажа като медитация. Ама буквално въобще не обръщам внимание на това дали свира пред колко хора свира. Просто си свира, не мисля за нищо. Мене ми е сета, забавлявам се чрез това. Помагаме да се отпусна психически. Аз лично се чувствам най-ново себе си, като излеземе да свирим, отколкото по принцип, защото тогава наистина изразявам. Не си длъжен да се съобразяваш с нищо. Изразявам това, което съм, и въобще нямам никакви задръжки. Примерно на първия ни концерт. Някога, който беше на 8 декември 2019 година на Trap Fest-а, тогава катарамата на дънките ми се счупи и ми паднаха дънките и бях по боксерки, някакво въобще, абсолютно въобще не ми пукаше,
че това нещо се е случило, просто бях добра. Мен ако се е Варан за цяла песен и спряха китарата, аз продължих да се свиря, не ми пукаше света. От там ли всъщност идва тази традиция на събличане в тази група? Ами не, просто Марто си пада малко повече ексхибици. Знаеш ли, знаеш ли групата Carpathian Forest? Не, аз май я знам. Добре, трябва да чекнеш техния басист, със сигурност, със сигурност е central piece of the band. Не, човек, то е смисъл, просто, като се кача на сцена, спира да ми пука не, това, не, кой какво мисли. А защо сега, имаше така, някакси беше неразположен, може би се почувства да се съблечеш за нас? Ето това е, зависи от месеца. Да, съм то, в този период, за който е леко да неразположен. Ама 15 киловатов калорифер бунка за те. Човек, то, то е, за 15 киловата. Да кажем, зима. Зависи, примерно ние... Ако вчера го бяхме снимали, щяхте да видите в какво състояние беше вчера, тогава ще по без... по гол дупе да излезе. Ти само да се не, тук като цяло... Чонка сви... Не, тук като цяло скандал да има, обаче пак да е в някакви граници. Днеска просто е вчераша. Да. Защото, примерно, да кажем, ние в началото супер много глупости правихме. Аре, още говорим някакви глупости на сцената. Аз още помна там на първия ни концерт, официален с Живко, бяхме на Grand House. Свирихме с Черча и с Human. На пикапа, защото идеята беше, че свирихме на външната рампа и пикапа на Черчев 10 им беше отзад за рампата и там бяха барабаните. Да, бях видял. Да, видял и като цяло концерт. Някакви глупости, страшни глупости говорихме, просто гошето от Черчев дойде и беше като, брат, по-спокойно, има някакъв рожден ден, някакви майки, има деца, спокойно. Някакво аз съм като, добре. Щом член на Church of Destiny те... Church-а са най-големия скандал. Заптявало, значи... Да, беше... Значи положението е било сериозно. Простотиите да го караме по-леко, защото това до някъде... Много простоти ни спират от реализация, нали все пак искаме една идея да се развиваме. Да искаме хората да знаят, че сме някакви купунджи, че сме някакви олигофрени и никога няма да им е скучно. Искаме да се отнасяме сериозно към нещата, но все пак и се чувстваме задължение да го правим. Да, искаме да знаят, че ако са с нас няма да им е скучно, но искаме да знаят, че щом излезаме на сцена, освен че има някакви простоти, ние ще се отнесем сериозно към нещата, ще свириме както трябва, ще се забавляваме, защото като цяло човек, ако се замисли, няма значение от това как ти свириш. Има значение от това как ще се държиш на сцената, дали ще имаш контакт с публиката. Вече свирането е на съвсем различно място. Във Варна за една песен и само ми спряха китарата. Абсолютно нищо не се чуваше, обаче нито един човек не си тръгна. И да, и ние тогава буквално... Кой е виновен? Еми, няма да казвам. Дали се озвучителите, дали е... Чакай сега, тамплиерите, Сорос... Абе, беха иллюминатите. Да кажем, че имаше некомпетентни хора, които се занимаваха с озвучение. Да. Като цяло тогава беше забавно, защото... Виж сега, за тези пари толкова. Да, верно, това реално не е отговор на това въпрос. Това случва за тези пари толкова. Като цяло тогава Никата от Сорос Клан, вокалиста им се качи при мен на сцената и просто почнахме да... Грачиме някакви неща, хората се забавляваха, дори Миро, вокалиста на Гризли и китариста на Аксес, и той се качи при нас и просто се забавлявахме, тримата правихме някакви глупости и Живко още свираше, дори че китарата му беше спряна отзад барабани и бас, всичко и ние седиме и се кефиме и някакви глупости правим и в един момент китарата пак почва, песента продължава и ние си продължаваме, въобще никой не му пукаше, всички се забавляха, бях като пичо. Нали, заради това после докато се поправи проблема, трябваше да се кръти малко сета, ама реално да, нали, пак се свирихме пред хората. Дремеше, да. Никой не му пукаше. То точно това е хубавото на underground сцената, че никой не съди хората, дали групата ще е зле, смисъл, говоря се в приемливите граници. Дали групата ще е зле, дали ще е добре, дали нещо, звука ще е гаден, дали място ще е гадно, никой не му покати, отиваш да се забравяваш. Точно това е идеята на андърграунда, че не се е вписал в стереотипите и границите на комерса. Реално почнете ли заедно и завършите ли заедно, няма никакъв проблем. Ако по средата има някакви грешки, ако всичките просто направите така, че грешката да не се разбере, въпреки че я има, хората да се забавляват, значи всичко е ток. Няма никакъв проблем. Значи понякога хората си търсят да има гадно, знаеш ли? Така е. Представи си, че съм ходил на Noise
на Noise фестивал в София, който беше и таен. Тоест можеш да отидеш само ако имаш покана. И това ще го причиняваш за около 8 часа да слушаш Noise. Имаше една много симпатична френска двойка. Или бяха някакви фламанци, белгийци, холандци. Майката няма значение. но си представете една такава симпатична ожена двойка в средните си години, които така хахо-хихи-ха-ха-ха и фаща едни два микрофона и пак... И беше доста интересна гледка. Аз подобно нещо живях на един концерт в зала Универсиада на Мегадет, но по същия начин, го усетих. По същия начин. По същия начин го усетих. Тоест бутиково гадно да е. Да, но да. Време. Да, беше от Мегадет или от зала Универсиада? По зала Универсиада. Защото след това бях на друг концерт на Мегадет, който беше тази година. Качеството на звука беше коренно различно. И пак беше много зле. Защото не беше зле, защото можеш да чуеш качеството на всеки инструмент по-отделно, се чуваше всяка грешка, може да намериш. Чуеш все пак. Докато на концерта 2016, на който аз бях, ти не мога да разбереш коя песен свират в момента. Интересна е истината. Къде беше концерт тази година? В Арена Армеец. В Арена Армеец, да. В интересните Арена Армеец... Аз мисля, че трябва да е бутнат. Аз мисля, че трябва да е бутнат тази зала. По-скоро хотела отзад е трябва просто... Аз мисля, че всичко трябва да бутнат. За мен трябва там да спра да се правят концерти на скандал и на групи като... Аре, няма казвам изпълнение. Изпълнените не просто правят концерти на Орлов мост. Азис, и някакви такива, но ще се спестя мнението. Ти вече го изказа, благодаря ти за твоето мнение. Сметка на това друга група, наша приятелска група като Human например, да, направиха хубав концерт на Орлов мост. Орлов мост, човек, беше уникално. Който за мен, ако не беше с комерциалните цени, цели на концерта на Слави Трифонов, щеш да има хора до Софийска и до Селика почти. Яко, това всъщност е концерт, който стана по протестите. Да. Абсолютно, да. То като цяло... Вие има... участвахте ли? Не. Ами не, като цяло имаше идея от Трапа там да организираме някакъв концерт на Орлов. Но шефа не даде. Но като техника. Цяло шефчето, Дидо, обичаме те, брат, Плешив. Плешив, да. Букук, обичаме те. Като цяло той каза... Той като цяло каза, нали, че не е окей да го направим. И като цяло, нали... Идеята беше да има, примерно да кажем, всеки уикенд един концерт на Орлов и като цяло за един... искаха и ние да участваме, но не се случиха нещата. Но щеше да бъде забавно според мен. Много спонтанно трябваше да се случат нещата, да. И реално нямахме време всичко да организираме. Добре, кажете ми какво казвате всъщност с музиката си? Какво искате да кажете? Какъв меседж? Искате да ние каквото и да кажем, искаме просто хората да го разберат така, да, както им харесва. Като цяло, хората нека се забавляват, когато ние свирим. Виждаме ли, че те се забавляват и ние ще се забавляваме. Като цяло, текстовете на нашите песни не са... Никой не ги разбира, защото аз не мога да пея. Аз половината текстове не знам, половината песни не знам за какво се пее. Нали, да, измислил съм едни два текста. Нямам идея за какво съм пее в останалите песни, ама не ни пука. Да, смисъл... като цяло, смисъл не е нещо... Вау! Но, примерно, понеже ние се водим някакъв грув, слъч с алтърн метал и хардкор, така нататък, например, песните, които звучат по-грув и салтърн, да кажем, както по-рано свирихме, нали, нашата песен салтърн, тя е писана реално за юга. Понеже аз лично съм много голям почитател на някакви такива Southern Metal, Groove, Switch, Redneck групи, като Pantera, Down, Redneck Rampage и така нататък. И като цяло се пее за каубой, за барове, за уиск. Бихте ли гласували за Тръмп? Не. Да. Да. Марто имах шапка на Тръмп, която загубихме във Варна. Откъде я взел? Откъде я набавя? Предпочитам на хора... За около един месец. Беше за месец. И къде намери тази просто шапка? На улицата. Беше май се една на Слънчака да се намериш тениска на Преслава. Беше, да. Също, беше супер яката шапка, беше една камуфлажна и с червени букви Тръмп, Волт, Тръмп. И беше уникална, човек. Тръмп, според мен... Щеше да бъде по-добър избор. Ай, мук феме, не говори за политика. предпочитам, чисто обективно, предпочитам да избера Тръм, отколкото Байден. Човек с 1000 педофилски... Исках Kanye West да спечели. Да, аз исках Kanye West.
Ала, да, като цяло са за някакви уиски, каубой, кончета и така нататък. Политиката на много задно ниво. Никой от нас не се интересува много от политиката. Като цяло, да, примерно имаме една песен Honky Tonk, която реално има. Да, която... Превод, това превод... е на южняшки акцент, означава бар, в който се слуша само кънтри музика. Honky Tonk, това е песента ни в SoundCloud, която я пуснахме. Откъде е това цялото това влечение? Ами, може би най-много идва от мен, понеже аз си падам много по тези работи. Пантера... Той и Church of Destiny имат нещо такова. Те са по-сулч, те са по I Hate God, Acid Bath. Да, те са, на които пак са групи от Юга и New Orleans. Флаг виси в колата на Руже. И той при нас е горе-долу така. Но ние сме по-заимствани от Groove и Doom частта, които са групи като Пантера, което на нас... На всички ни е любима група, Down, Super Joint. Ние с него бяхме трашари. Като цяло, да, първата ни група свирехме траш метал. Псево траш метал, т.е. металика някакви. Но като цяло, реално, ние, аз в момента съм поръчал да ни направят две огромни знамена на Конфедеративните щати, за да мога да ги слагаме на сцената, но естествено ще има и българско знаме. Като цяло, интересен мишунг. Като цяло, за да покажем това, че ние сме реднек, но не по-лош. Аз не съм патриот. Той не е патриот, да. Аз съм патриот. Екс патриот. Чой, ще сложим едно вьетнамско знаме. Давай, кажи го за интервюто. Кое да кажеш? Курза жълти. Да има за интервю. Окей, тъмън ще я да кажа, че вашата музика по някакъв начин ми казва курс за нещо, обаче сега не мога да разбера курс за какво точно. Курс за това, което за не харесваш. Което... Курс за това, което не харесваш. А за всеки е различно. Аз не съм сигурен какво не харесвам. Ами, курс за всичко. Дали го харесваш или не го харесваш? Курс за всичко. Всичко го заслужава. Fuck everything, fuck everyone. Квото ти харесва, това прави. Човек е... Идем от село, мама ви мръсна, мама от село е газо, ви пръсна. Да. Човек е... Няма значение, момиче, момче, при всяко положение. Едно, три, едно, две. Човек е създаден да прави това, което на него му харесва. Ако нещо не ти харесва, просто можеш да му ебеш майката от тях. Не го прави, курс за нещо, него. Обаче курс за това, което харесва, защото все пак... Всички имаме жени тук. Мухве, бе. За фенките сме свободни. Сега голям въпрос, жените дали са за педераси? А, сега. Това се пее в една песен на Хиподил. Да живее хомосекса. Не, това го има. Жените са за педераси. Да труда. Най-обичам мъжко дупе, рано сутрин да е ба. Добре, сега ще завършим с това хората какво ги интересува и какво са питали и какво не са питали. Да, ние ще учудим, ако някой е питал нещо за нас. Верно е, да. На майките ни. А за това дето попита Тонка за... А, има въпрос за вас. От... Да, бе. Сашо... От Сашето, бе. Сашо Игнатов. Аз нямам идея кой е това. Майни, кога ще пускате албум? Ами, евентуално. Хубав въпрос. Когато дойде. Щяхме да го пускаме сега декември, после го изместихме за април, ама като гледаме как върви ситуацията, най-рано лятото е сънта. А пък той за Чърча, дали имаме някакви подобни работи като тях, лятото ни беше излезна в един такъв... Прякор малкия чърч, защото сме... Толкова че спилени на сцена, колкото тях. За малкия и големия чеп. Но, смисъл, за хора става въпрос. За чеп не, защото тук всичките сме с малки пишки. Чеп само пишки, с класната. Не знам дали имам да кажа нещо. Но да, и като... По този въпрос, така ли се намерихте всъщност? Еми, на мен Илян ме намери, не знам как ме е намерил, ама... Да. Откъде знаете всъщност, че всичките имате малки пишки? Много сме си близки, просто в смисъл, като цяло... По какъв начин, ние, като цяло, ние без коментар. Да, като цяло... То при него, като го видиш, то си личи. При мен не се вижда. Аз за мен лично не знам хората как се разбира. Като цяло, ние имаме приятели и така нататък, но може би ние групата сме си... И така, най-близки, защото да, защото сме един вид някакво като някакво семейство, сме си ние четиримата. Това идва, защото пикаем срещу хората. И нямаме задръжки един срещу друг.
Как пикаете срещу хората? Отивам до едно дърво. Обръщаш се, брат, и пикаеш срещу него. Отиваш дърво, почваш да пикаеш по дървото и изведнъж ти видиш. Ако не бяхме да фикс, тъй ако бяхме в момента на открито, Еляна и също ще останеш. Е, сега ще се изпикава в бутилката и да си го изпия. Значи и срещам се за един виц. Отива един пич при бармана и му казва: пич, ай се обзаложим за 400 лева, че аз ще се изпикая ето от тук, ей до там, в тази чаша и няма без да капе, нито една без капка на земята, без... знам го това, знам го. Аз не го знам това. Това е от един филм с Антонио Бандерас. Добре, той си вади на работа и почва пикае навсякъде, опикава бармана, опикава всичко, каквото може бармана да опикае. Бармана почва да се кефи. Бармана щастлив, опикан, казва: пич, ей са, дай ми тук 400 лева, всичко окей. И той казва: пич, само да ти кажа, че аз се обзаложих с ей, онзи пич там за 6 лева, че ще опикава целия, ще опикава целия бар. И ти ще радваш. И ти много ще се кефи. Добре, на тази весела нота ви предлагам да приключваме. Благодаря ви много. За много финал, за финал само да кажете най-голямата простотия, която сте правили. Олеле! Те, тя да беше само една. Чакай, добре, може да почне. Една само. Коя е най-грандиозна? Първи концерт! Вокалиста да каже какво направи на първия концерт. Аз какво направих? Първи концерт, подка, хубав концерт в Grindhouse. Не беше много хубав концерт, но кара. Или да кажем за нещата в БДЖ, които се слушат. Нашето ще, любимо родно ще, БДЖ. Ще ви разкажем за нашето любимо родно БДЖ. Значи, по път завърна, то като цяло на нас ни е като традиция да бръсна да Марто, андърката на Марто в БДЖ и така нататък. Ама в Кенефа в... Няма значение, дали ще е много са местата, където сме го правили. Ще ви разкажа последния път, като пътувахме... Ако видя Косми в БДЖ, ще... От него са най-бърни. Като цяло пътувахме към Добрич, първо пътувахме до Варна и оттам да си фанем маршрутка и вече сме се понапили и влизаме с Марто в туалетните да го бръсна. И почвам да го бръсна аз половин час. Хахо, хихи, цигари, туй, луно и бръсна го. Излизаме. И контролера пред вратата: вие вътре да не пушите. И Марто: не бе, бръснаха. Как ще се те бръснали, бе? И влиза в Кенефа и гледа целият Кенеф в Косми и седи човека, тя се държи за главата. И аз съм като: ай, ай, как го беше. А пък другия път беше като пътувахме за концерт ни в Хале 3, пушиме ние вътре в купето, той контролера ни вижда първо, като не сме се понапили, че си пушиме, не сме нищо да ни каже. И вече сме се напили, аз такъв лежа е така в чонката и си делкаме една цигара и тръгвам да му я подавам. И влиза контролера: а не сега, чакай, искам аз да го кажа. 20 лева. Искам аз да го кажа. Казва 20 лева. И аз няколко... 20 лева за какво? За неговото малко чай? За глобата, че пушим. Ма тя негова лична глоба ли е или? А, не знам. Това ще замълчим. Спорно. Така. Спорно или безспорно? Давай. Значи, вадя си портфейла аз. Гледам, че имам 50 лева. И някакво пича ми вика: 20 лева сега ми даваш за глоба. И аз му викам: чонка, аз давам 10 лева и ти даваш 10 лева. Аз давам 20 лева. И на тебе ти давам 10 лева. И на следващата вечер тако... Това прави 30 лева. Брат, не ти давах един 10 лева в БДЖ. И аз такъв съм като ми, брат, и спихме. Ние тогава спихме. Добре. На 900 лева. Добре. И спихме, изявахме около 900 лева тогава във Варна. Какво? 8 човека. Кой ви спонсорира тогава? Ами, няма конкретен човек, който ни дава пари. Родители, да, тогава беше, бяхме пуснали един ограничен мърч, limited edition, който от един много добър, приятел, много добър наш приятел Крис. Бяха рисувани ръчно, всяка тениска. Тогава ги продавахме и трябва не усетихме плюс от парите, защото този плюс го изпихме и го изядохме. Но това нас не ни пука, смисъл. Важното е, че важното сме живи и здрави. Имаше хора, които ни подкрепиха, те знаят за какво ни подкрепят. Марто, замисли една туалетна хартия вкъщи, кът ти се прияка. Аз не ползвам, аз се къпям. Wipers community is shocked. Добре, много ви благодаря. Ние много благодарим. Интервю. Живи и здрави. И ти, Тонка. Получи се значително по-дълго от очакваното, но... Се реже.